Танка. Танка подава към Петко, дай му страна. И Танка гол! Танка вкарва! Браво, браво, Танк! Е така, с дулото те искам. С дулото напред. Ето го великия ни играч на врата. 2 минути! Бобсън на вратата. Център май за гостите. Ба, център. Бут и Фенки на терена. И един от звездите ни ги прави мармалат. Браво, Бобсън! Бягай, бягай ти оттам, бе! Ето го нашия Лъкчо. Той ги прави лещичките. Наред. И Танка с дулото подава пак. Последна атака, дай му господа, за първото полувреме. Не е последна, трябва да има още. Не е толкова. Верно, не може бе, аз 3 минути каза кога почнах да снимам, бе. Виж върталото. Добре, бе, човек. Добре, имаш 2 минути. 1 минута. Последна минута! 2. Да има още атаки. Продължение на Радо. Така ли? Пет на 0, май. Добре. Сега ще карат гол на Бобсън. Топката във въздуха пада и аз ти, както винаги, проваля цялата работа. Да. И това беше първото по време. Първото по време приключи.